Здравейте, приятели! Днес с вас ще си влогваме, докато си готвиме, за да ви информирам какво следва в каналчето в следващите дни, по-скоро в следващия цял месец август, защото, както знаете, юли-август месец са малко по-отпускарски, по-малко клипове се записват, манджи, чорби, рецепти и така нататък, така че сега ще разберете какво и що, пък и аз искам лекичко да дам информация какво се случва с канала и какво ще се случва за напред. Както виждате, тук има пилешки бучета, ще си правим пилешка суп. На здраве, живи и здрави! Освен основното, което знаете, е да ви прикана да се абонирате за нашия канал, да следвате, коментирате, хейтите и кой каквото му е на сърце, защото пък скоро качихме един клип миналия месец за Рожен, който чудващо, вместо хората да са доволни, нещо отнесохме доста хейт. Но това е съвсем нормално в днешно време и типично за българина. Така, през август месец предимно ще пътуваме с шапката. Първото ще качвам влогове, само че не знам още как ще го разделя, дали на дни, дали един голям влог на едно, но по-скоро ще го разделя на няколко, поне да е една идея по-интересно, че пък примерно пуснем един за всичките, да речем 5 дни, който да е 30-40 минути, час. Няма да е толкова интересно, колкото да го разделя на 2 на 3 по 20 минути, да речем, нещо от сорта. Ще ходим първо на море в България, тази година ще пропусна Египетското. Ще ходим на Българското Черноморие по-скоро. Оттам ще записвам някакви неща и евентуално ще кача в рамките на една седмица или пък примерно 10 дни. Само ще видя как ще го разпределя, дали през 3 дена, през 2 дена, през... Сигурно няма да е всеки ден, миналата година така процедирах, че всеки ден качвах, но пък е убийство. Знам, и там ще ги... горе-долу искам тези две екскурзии, които ще бъдат август месец, по-отпускарско, по-лятното, да бъде предимно с тези неща, а не да има видеа с рецепти, което ще рече, че от 30 дни, примерно, август месец, ще се опитам поне 10 видеа да са, което са през 3 дена. Реално през 3 дена да има видео, може между първата и втората екскурзия да остава някакви повече времена и между видеята ще правя някакви, ще ремиксирам шортчета, защото също ако може да се достигне до повече хора. Целта, знаете, ако можем до края на август, реално началото на септември се пада, да сме направили прословутите 1000 абоната, ще е мега якото. И след това вече ще направя клип, в който пак ще си готвя нещо, ще си размишлявам, ще давам... Ще кажа каква ще е целта, какъв ще е целта на канала. Аз не знам със сигурност какъв ще му е. Мисля, насочваме се в една посока, но дали се получи вече, това е божа работа. Така че нека първо да леко по леко да достигнем, така да мине и лятото, защото повече хора са отпуска, ние сме си в почивка. Честно казвам, няма време толкова за снимане на видеа след Божи ден и обработване и така нататък. Да, това беше. Това беше идеята ни за август. Просто се надяваме и до края на август да сме събрали тези 1000 абоната, ако не можем да продължаваме септември. Но ако сме, ще излезем официално с
това какво ще бъде септември. В момента правя една пилешка супа, за която сложил съм бучетата да се вари. Даже на края на клипа или сега горе в дясно в ъгъла ще видите директно рецепта само за пилешка супа. Ако не искате да се занимавате да слушате простотиите ми и ако не сте ги слушали или сте прелахтяли, може директно да си видите самата рецепта, защото аз няма да я записвам цялата. Аз просто така исках да стане като влогче това клипче, а и сигурно си да стане малко по-дълго, да не е като последните, тук последно време как са между 2 и 4 минути, исках да това да е над 8. Така че ако не ви се седи до последната минута, штраките на рецептата за пилето, оставете пиле, защото и в тия жеги, освен пилешка супа, често казвам всичко друго си е убийство. Нали, ако изключим таратора, така че имам и видеа с таратори, може да ги погледнете и тях, да видите за какво става въпрос. Мисля, че ще се ви ползва. Иначе, режем си насипно моркова, чушката и лукът. Като преди това хубаво сме си го измили. И за накрая само единството, което не се вижда тук е магданоса за самата пилешка супичка. Накрая ще си